През последните години в стопанството на Радослав Христов инвестиционните проекти са насочени към обезпечаване на обработваемите площи с вода. И ще продължим в тая насока, независимо, че държавата не мисли така. Имайки предвид, знаете какво визирам, плана за възстановяване, където едни пари трябваше да бъдат отделени за напояване, а отидаха за саниране. Другата посока на трупане на дивиденд са инвестициите в изграждане на складова база за съхранение на продукцията. Последният проект, по който фамилното стопанство на Христов е работил, е приключил 2008 година. От тогава до днес европейски пари в неговия бизнес не са влизали, обясни той. Продължаваме горе-долу по същия начин и в момента, тъй като оказа се, че вече сме коментирали тази тема. Знаете, относно критерии, точки и така нататък, които не стигат за сектор зърнопроизводство да участва в селската програма. Да, другите така наречени уязвими, чувствителни, не знам какви сектори, са напред с 15-20 точки, няма как да ги стигнем, да ги задминем, за да получим одобрение. И тук мисля, че трябва вече от последващата година, новия програмен период, да се промени начина на критизиране, рамкиране на договори и така нататък. Проектите трябва да бъдат оценявани по друг начин. Върху тяхното влияние, по-скоро, бъдещо, отражение, какво биха допринесли. С какво земеделецът ще запомни 2021 година? Единствено с огромната инфлация. С това, че тая година купувам 4 пъти по-скъп тор, съответно горива, с доста сериозен процент. Това, което слушаме в момента в медиите за някакви 6% инфлация, бих казал, това са някакви небивалици и пълни глупости. Преди година и 3 месеца купувахме амонията с литра на 320 лева, в момента я купуваме 1200. Смятайте дали са 6% или малко повече инфлация. И другото, с което се бележи годината 2021, е също и със ръста цените на зърнените култури като цяло, но там процента ни е 300, за съжаление, там е около 34% увеличението. Дали ще настигне увеличението на суровините, не мога да ви кажа. Предстои да разберем. Надявам се да бъде по-добра от старата, така да го кажа, колкото и клиширано да звучи. Но, за съжаление, това, което виждаме, както се казва, от ден на ден по-добре, от година на година по-зле. Също и с обща селскостопанска политика, поради проста причина, че ни псевдоземни партии обсебват европарламенти, български парламенти и още не знам какви парламенти. Говорим за екология, екологизиране, агроекология, биопроизводство. Поне в България това всичкото е, как да кажа, много-много далече от истината. И под тази форма, евентуално, много политици български и европейски изличат дивиденти, като се засяга тази чувствителна тема за огромна част от обществото, световен мащаб. Радослав Христов коментира, че ако се изпълни изискването на Европа за намаляване употребата на пестициди и торове, производството на земеделските култури ще намалее, респективно и храната. Аз мисля, че си личи отиват в космоса и стане война. Това някой мисли ли? Ще стане война. Трета световна. И тя ще бъде не за влияние, тя ще бъде за храна. И така, сред всички предизвикателства пред съвременния земеделец, новата обща селскостопанска политика се оказва най-големия препън и камък, опасява се Христов. При положение, че с този мащаб говорим за население, което гладува, което е недохранено, ние да оставим от 5 сега на 7 или 10% пощиращи площа, за мен това е престъпление. Радослав Христов отрече възможността високи добиви да се получават с по-малко препарати за растителна защита и торове. Няма да станем по-зелени, ще си намалим добивите и ще има глад и смърт. Това начака, ако се спадва това нещо. 50% намаляване. Ами, тия растения, като са болни, какво да ги правим? Най-много се притеснявам от популизма, защото в новата обща стопанска политика, особено в последния вариант, има огромен популизъм, огромни глупости, които се пишат и се творят за тези зелени архитектури и още не знам си какво. Как и става все по-сложно при разпределението и разпределението на плащанията. Нали, като цяло, с всяка една следваща политика, нещата стават административно все по-тежки и все по-сложно. Ние се превръщаме тук в едни хора, които се занимаваме само с документи, не с земеделие. По принцип, нашата фирма специално, на нас не тежи повече да се занимаваме с документооборота, отколкото с същото производство на полето. То не отнема повече енергия, сили и средства, отколкото
да си гледаме същинската работа. Въпреки негативите, Радослав Христов призна, че надлежно и стриктно спазва заложените минимални изисквания за опазване на околната среда, поставени от Европа.